Здравейте, аз съм Шарохекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5. И нещото, което съм ви приготвил за днес, предполагам вече сте се досетили от заглавието, че ще бъдем Батман. Като гледам Франклин обаче какъв инвалид е, лошо ми е. Разбира се, модът е направен от този пич, който прави абсолютно всички други супергерои и се надявам този да е също брутален, колкото останалите. Така, нека го активираме. Батман, който ще видите съвсем седмъничко. Преди това обаче да се случи, ако искате още GTA 5 мод ревюта, не забравяйте да шупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Разбира се, ако си търсите ефтини игри, може да пазарувате от G2A, като линк към техният сайт може да откриете долу в описанието. А пък ако търсите промокодове за OZONBG, може да използвате моите HexPromo и HexPC Promo. И последно нещо. Днес в 16.00 сме на жива Facebook страницата ми, където ще започнем с Fortnite, минавайки предизвикателството на господин Corkscrew, а именно да ме вдигне до Champions League. В момента сме на 4400 точки, а Champions Лигата е на 7500. Така че пътя до там е наистина дълъг, а дали ще успеем да го вдигнем, зависи изцяло от нас. След това ще има ролплей, защото имаме адски много работа за вършене. И да не забравим, че започваме строителната си фирма, така че трябва да се подготвим за едно много яко строителство, защото ще отваряме летен сервис. А дали на Батко Игро ще му стигнат парите? Имаме 1 милион и 100 хиляди. Не се знае, предстои да видим. Има и платена версия с повече неща, но разбира се, използваме безплатната. Така. Чакайте малко, защо не ми дава да си сложа костюма? Нямам думи, този мод направо ме побърка. Отчасти нещо се опитвам да оправя костюма на Батман, но играта крашва. Затова ще го направим без костюм, за жалост. Така, атаките, с които разполагаме, са следните. Имаме Батаранг, имаме Батмобил, Смоук Пелет, Криптоспиър, Дисръптър, Батклоу Кик, Арси Батаранг. Така. Като и някои атаки си имат дори и под атаки, като да речем Батаранга. Както виждате, има такъв за стън, има за дизарм, има смоук, електрически, огнен, замразяващ, експлозивен и след това вече минаваме на следващите атаки. Така, да речем, нека минем на Батаранга и имаме експлозивен, така да видим. Ау! След което имаме стън. Ела тука. Този е заплатени. Ясно. Аз трябва обаче да се разкарам от тук. Защо не мога да скачам? Батман е инвалид. Защо така се върти, ако не е тайна? Нещо си бра лайката. Виждам, че обаче не мога да ми свалят кръв, което е хубаво. Просто обикновен арси батаранка, така. Добре. Би трябвало това вече да ми даде да го ползвам. Не! Стига да е! Че то кое му е безплатното? Добре. Това работи. И... прави ли някакъв демидж изобщо? Как си изцепих в земята. Така, мога ли да скачам високо? Анимацията за скачане е брутална, но... не мога да скачам високо, добре. Демиджът, който прави, е почти никакъв. Би трябвало да мога да убия човек с това все пак. А преди как го хвърлих? Аз преди хвърлих това като експлозив, а не това. Това е за дизарм. Тук има ли гангстери? Да. Я да пробваме да ги дизармнем. Опа. Те тия нямат оръжия. Но все пак дори и димат, би трябвало да им изчезнат. Така. Значи този е платен. Този е безплатен. Смолк. Нека бъде дим! Окей! Това определено е много яко. Моля го хвърлям където си искам. Не, трябва да имам таргет. Окей. Хареса ми. Не ги уби. След което имаме... след което имаме електрически. Това действа като тизър. Вижте как му остана. Майко мила.
Добре, това ми хареса, беше брутално. Здравей, Лилав. Време малко тока да ти пуснем. След тока имаме... Ау, огнен. Гори! Този е платен. Не! Ами този замразяващия? Ама разбира се. И той ще бъде. А от този тук има ли някой безплатен? Да речем просто Арсито. Просто обикновено. Не, няма да го ползваме така. Батмобила! Гледайте колко различни батмобила имаме. Добре, да пробваме обикновения си, който е. Ерор. Да пробваме този от GTA. А, ето го, този идва. Добре, аз даже два викнах. Пътуват. Колко ли време ще дойдат обаче, а този е тук. Ето го. Идва батмобила. Когато си го викнеш. Стой. Как мога да се кача? А, добре. Между другото имаме и специални атаки с батмобила. Здравей, втори батмобил, който предполагам ще ме преследва. А, добре, спря да ме преследва. Той идва само до мен и после не ме следва. Съсето ни е буста, знаете. Малко изпаднах аз от колата. Той обикновеното виджиланте си го има. Имам картечници, както виждате. И могат да стрелят. Бах ти лошия Батман. С шифта имам още един буст, който е дори по-бърз. И е вечен, а не е като този да го натиснеш и да свърши. Това са ни различните оръжия. Имаме Machine Guns, които са тези. След което имаме това нещо, което си от самото превозно средство. После имаме Grapple Hook, който разбира се е платен. Това би трябвало да ни хваща за нещо. Опа! Грешен бутон! После имаме Smoke. Това би трябвало да бъде безплатно. Добре, това е брутално. Гледайте какво става само зад мен. Майко мила. Добре. Определено е кефи. След смолка имаме да пукаме гуми. И платено. Добре. И ракети. О, ракетите не са платени, не мога да повярвам. Чак се очудих. Летяхме. Нагоре. Мале, не мога да го контролирам. Както и да е. Това са нещата на автомобила. И като цяло има и други автомобили, стига да ви работят и стига да сте си платили. По принцип до сега не съм имал проблеми с безплатни модове на тоя пич, ама този определено май му е малко проблемен. На Dive Bomb мод имаме Normal и Electric Shockwave. Така. За това нещо трябва да летим. Или по-скоро да падаме. Оу! Добре, това ми хареса. Само, че трябва да е от по-високо. Ако се качим на тази сграда, да речем. Опала. Така. О, това беше много добро. Така. Скачваме и... Бум. Малко не се получи. Нека пробваме пак. Защо обаче мода ми се изключва или някакво такова бъгва странно и ми изчезва мерника? Не знам. Много е счупен. Така. Трябва да отида на някъде, където ще кацна директно на повърхност. Ето как бъгва. Разбрах вече. Shift и Space и целият мод бъгва. И сега дори не мога да скоча. What the fuck? Чупена му работа. Добре, все пак разбрахте за какво става дума. След това разполагаме с някакъв пелет, който нямам никаква представа какво прави и защо не работи. Но разбрах, че мога да правя това и това. Атаките са му брутални. Добре.
За това нещо го признах. Гангстери ме бият. Тия, какво ме стрелят, бе? А, влязох им в колата. Това не знаех, че мога да го правя. И познайте, мода ми пак се изключи. Много, много зле оптимизирам. Продължаваме с криптоспиера, който е платен. Все пак, това оръжие ще работи ли? Добре. Платено! Няма! Ами това? Платено няма! Еми, то с една дума май разгледахме абсолютно всичко. Имаше само няколко неплатени неща. Радвам се, че поне това не е платено. Чак къде се хванах. Добре. Еми хора, за жалост това е всичко от този безплатен мод. Имам една идея. Ако ви е станало интересно и желаете да го разгледам целия, еми ще плата и ще го направя. Но искам това видео да събере поне 5000 лайка. Поне 5. Айде, 10, знам, че трудно ще ги съберем. Но ако искате да направя ревюто с платения мод, нека минем 5. Да, до тук ще приключваме, надявам се да ви е било интересно. Ако е така, искате да гледате втората част, ако изобщо има такава, знаете какво да направите. Лайк бутончето, ако сте нови в канала, абонирайте се. И да не забравяйте, че в 16:00 съм на жива Facebook страницата ми, линк към която може да открите долу в описанието. Бай-бай и до утре!